Юху, здравейте, сладури! Вие празнувате ли Свети Валентин? Аз го празнувам винаги. Независимо дали имам гача или не, пак си го празнувам, защото ми харесва да празнувам празници. Останете до края на видеото, защото днес ще ви дам шеметни, изтрещели и просто неустоими предложения за подаръци за половинките ви за Свети Валентин. Започваме, обещавам, че ще бъде супер интересно. В началото, че подобни видеа съм правил и преди в канала си, може да си ги видите в описанието долу под видеото. Ако случайно искате още идеи за Свети Валентин, освен тези, които ще ви покажа днес, може да си чекнете останалите такива, които съм давала във времето, от долу в описанието. И така, започвам с моите неустоими предложения, които съм сигурна, че много ще ви харесат. Първото от тях е много сладко. Според мен това е най-готиният подарък, който съм измислила до момента. Всъщност това е един принтер, който се казва... Казва се Instax. Instax Share SP2. Значи този принтер е страхотен, защото с него можете да си изпринтвате полароидни снимки, ето като тези, директно от приложение на телефона. Сега ще ви покажа как действа. Тези снимки, които виждате тук, не знам дали ги виждате добре. Тези снимки с бившето ми гадже и братовчет ми от един от моите рождени дни и една друга с леля ми, която сме... Къде сме? Не знам, няма значение къде сме. Но идеята е много яка, защото можете да прибавите към самия принтер и някаква дъска или готина поставка за самите снимки. И след като си изпринтите с гаджето си такива, отдолу можете да си напишете някакво весело послание, нещо, което свързвате с пътуване или съответно каквото е на снимката, нещо, което свързвате с въпросния спомен и датата и мястото, разбира се. Така че е всъщност един много романтичен и сладък подарък за Свети Валентин. Аз всъщност бях направила такъв моя бивш приятел, който го оцени по достоинство и наистина стоеше много сладко в дома ни. А впоследствие разбрах от нашия общи приятели, че когато се разделихме, той така толкова е бил гневен, че махнал абсолютно всичко, което свързва с мен в дома си и използвал дъската и снимките за подпалки на барбекюто. Така че ако случайно след време се разделите с приятеля ви, може отново подарка да му свърши работа, както виждате, практичен е във всякакви ситуации, но принтер е страхотен. Сега ще ви покажа и как работи. Най-напред трябва да го включим от тук. Светва и съответно работи с приложение на телефона. Как става? Между другото забравих да ви кажа, че ако ви си набавите тези въпросни картончета или как се казват за снимки материалите. Сега как става самото принтиране? Има безплатна апликация, която се казва Instax Share. Отваряме я. И съответно избираме снимка от галерията. Можете и директно чрез Facebook или Instagram да си изпринтите нещо. Аз в случая ще избера една снимка с Гала, която е много забавна. Освен това, тук си имате и ефекти, както и може да напишете някакво заглавие, ако решите. Можете да си сложите и различен фон. На мен обаче аз решавам да скипна самия надпис. И ще си направя ето по този начин снимката. Натискаме Connect to Printer. В момента се конектва. И директно принти снимчицата. Готова е! Сега остава само да изчакаме малко, за да се прояви. И вече с Гала имаме снимчок. Второто ми предложение също е велико. Това е мини аркадна игра с два джойстика за двама души, за вас и за гаджето ви. То е много хубаво, защото де-факто се получава така, че подаръка и за вас, и за приятеля ви, ако ме разбирате, особено ако живеете заедно. Та, ето това са джойстиците на играта, виждате ги. Всъщност самата игра идва и с кабел, който може да се прикачи към телевизора и да виждате играта на де-факто на голям екран на вашия телевизор. Освен това, вътре има над 300 игри, така че имате много голям избор. Аз я изпробвах и наистина е страхотна. Да видим сега как работи. Включваме я от тук. Взимам единия джойстик за Player One. И тук, както ви казах, има над 300 игри. Мисля да избера ето тази. Ето ми го самолета. Уху! Мога и по-бързо да летя. Ето тук стрелям, както виждате. Аз това стрелям по едно. Така, момент. Предполагам, че може би трябва да целя другите самолети. Убиха ме. Така, следващото ми предложение е много смешно. Това
Така, това са светлоотразители за велосипед. Ако вашия приятел или приятелка си пада по велосипедите, това е един жесток подарък. Всъщност това са, така да се каже, топки висящи, които се слагат на задната страна на велосипеда. Може да от тук се включват и, както виждате, светят в червено, така че хората да знаят, че така велосипедът е наблизо. Ако искате да се погрижите за безопасността на гаджето си, мисля, че това е жесток подарък. Всъщност тези топки станаха много модерни от един епизод на The Apprentice от последния сезон на предаването в UK, където двата отбора имаха всъщност такава задача да конструират велосипеди. Единият отбор поръча такива, там ги показаха за първи път. Ето вижте, има и друг режим да светят. Я, вижте. Да, може да присвяят каквото. Много са яки. Следващото нещо, момент. Така, тук са две неща. Сега, това е одеало или кърпа. А не одеяло е, а може да се ползва и за плажна кърпа в формата на гигантско суши. Сега, ще кажете каква е тази тъпотия. Да, аз имам прекрасна идея за това одеяло, защото всъщност тя е вдъхновена от една серия на Секса и града, в която Саманта Джонс, тя ми е много любима на мен, Саманта Джонс правеше изненада на гаджето си за Свети Валентин, беше се съблякла чистак бърсак гола, жената направи домашно приготвено суши и го нареди върху себе си, така да чака приятели да се върне. Сега, понеже аз съм изключително практична личност и никога така не мога да се занимавам да правя домашно суши, нали се сещате, и някакси не знам, не ме кефи идеята да се покрия с суши цялата и ми струва много трудоемко. Затова реших, вместо вие да редите суши върху себе си, може просто вие да се наредите върху суши и да чакате така гаджета си у дома. Сега, естествено, можете да сложите някакво готино бельо и сте готови. Наистина е много смешно, така ако някой от вас реши да направи подобна изненада, да мога да кадрира този момент и да ми изпрати на мейла да го видя. Следващото нещо, което съм приготвила са, всъщност ако гаджето ви е фен на котките или фенка, това са такива магнити за хладилник в формата на котки и са много симпатични. Всъщност това може да се използва и като допълнение към принтера, който ви показах, защото можете де-факто да си слагате снимките, които сте си изкарали на хладилника, закрепяйки с тези котки. Сега аз лично не съм фен на котките, честно да си кажа, както знаете, аз съм любител на кучетата, но в крайна сметка реших да ви дам предложение, ако случайно вие харесвате котенца и да. Сега, следващия подарък, който съм намислила да ви предложа за последния момент, last minute подарък за Свети Валентин, е едно нещо, което всъщност бях подарила на моя приятел Персиан и той ми го служи сега, за да ви го покажа във видеото. Това е клаксон за сексове. В момента, в който ви се прииска, близо с гаджето правите така. И съответно гаджето пристига. Тук всъщност пише, има си надпис, за да се знае за какво е. Пише Honk if you're horny. Направо подарък трепач. Следващото нещо, което съм приготвила като идея за подарък е този нож за пица, на който пише Love или Любов и така може да приготвите на гаджето си пица и да му подарите този нож, с който той да разрязва. Това не е най-оригиналното нещо на света, но може да бъде допълнение към подаръка. Сега, тези са много забавни подаръци. Едното е, според мен това е за мъж подарък, това е шиш за барбекю, нали така, за да печете с поставка човече. И ако нанижате наденица на човечето, става една много забавна форма, може би е малко цинично всъщност до някъде, то не се вади, де факто така стои се оказва, нанизвате надениците и печете на грила човечето с наденицата или там каквото сте решили да печете. Сега това ми е любимия подарък. Това са вилици, ако сте от тези двойки с вашия приятел, които така обичат да се хранят взаимно. Нали? Знаете, има някои, които са такива, смятат за много романтично, така да вземат от храната и да дадат в устата на половинката си. Според мен лично това е смисъл. Това, ако на мен някой ми го направи, просто забрави, тотално ще бъде зарязан. Няма значение, все пак има хора, които обичат такова нещо. Затова тези вилици са перфектни, защото ако, например, сте в ресторант и така не искате, нали, да нарушавате етикета, все пак не е прилично човек да се присяга, правите така. Та-да! Вилицата се разгъва, става дълга и по този начин можете да будете от чинията на другия човек и да си хапвате вие. Или всъщност то трябва да е наобратно, всъщност бодвате от своята чиния
Разтягате и директно в устата на вашия приятел. Боже, понякога съм изключително оригинална с идеите си, но... Лично на мен, както ви казах, са ми много любими тези прибори, защото аз пък обичам така да си скрадвам от храната на другарите си понякога. И мисля, че това е прекрасен артикул, така да ме улесни в дегустирането на храната от чините на моите приятели или сътрапезници. Следващото нещо, което съм подготвила е, т.е. според мен за мъж подарък, това е чадър пушка. Значи този чадър е велик, защото виждате дръжката му де-факто е пушка с това как се нарича, не знам, там, как се казваше това бе. Така да е такова застреляне и де-факто, значи ако мъжа ви така получи този чадър, прави така, отстрелва, ох, и чадъра се отваря. Следващото ми предложение малко така прилича на едно от коледните ми предложения за подаръци, които между другото също може да чекнете долу, защото са яки идеи и може да ползвате някои от тях и за Свети Валентин. Тогава ви показах всъщност една постелка за туалетната, пред туалетната чиния, която е под формата на пиано. Сега това е още по-занимателно. Това е подарък за мъж, който, знаете, мъжете нали такова много време седат сутрин, докато вършат сутрешната си рутина в туалетната, много време прекарват в това помещение. Затова това е една така много занимателна идея за мъжа ви. Това е всъщност голф за туалетна. Така, и чакайте да видя сега какво представлява, защото аз така не съм още. Така, ето виждате, има си стик за голф, има топки за голф и опа! Има някакво знаменце. Така, ето я постелката, нали? Това е тревичката, която се поставя под пред туалетната. И съответно мишенката, която трябва да се цели в момент да я закрепя. Ето така изглежда. И мъжа играе голф и се занимава в туалетната. Всъщност това е така една малко тривиална идея, но на мен лично много ми хареса. Това са тениски с щампи, на които може да щамповате каквото си искате. Аз сега ще ви покажа какво съм взела. Първо на себе си купих една такава тениска, която е с еднорог, защото както знаете, освен панди, аз харесвам много и еднорози. Ето това е тениската. Ето така изглежда и на нея пише Free Magic. Еднорога продава безплатна магия. За гала, понеже има рожден ден друга седмица, купих една такава. Това е символ на нашето приятелство, защото Гала много обича котки. Аз харесвам панди, така че това сме аз и тя. Изобразени на тениска, а в кошчето, както виждате, е Рафи. Който возим и така сме се юрнали към дъгата или към фитнеса. Към фитнеса малко трудно с нея, но да, по-скоро сме се юрнали към ресторанта да пием вино. Защото всъщност да, обикновено това правим заедно. И другата тениска, която съм взела, е за братовчет ми. Тя е по-голяма, както виждате, за мъж. Пише I believe I can fly с това безумно прасе, което аз много харесах и мисля, че и той ще хареса, така че да. Мисля да му подаря това, защото всъщност аз като това видео се излъчва, ще бъда в Лондон, където той живее, така че ще му я подаря. Сега, следващото нещо, което тук съм подготвила като идея за подарък е... Ето тази маска, сънна маска за очи. Сега, кое е оригиналното? Оригиналното е, че... Ако не искате гаджето ви да ви буди, нали, правите така и затваряте клепачите. Но, ако така сте окей да ви се буди по някое време, докато спите, нали, с една или друга идея, не се знае каква, можете да оставите очетата отворени. На финала имам още три идеи. Ако сте скиори или карате сноуборд и обичате зимните спортове, това са три мега безумни шапки, които може да подарите на половинката си. Една от тях или трите, не знам. Значи хора, това много ми е смешно, затова сега ще ви ги демонстрирам. Така, сега първо ще ви покажа любимата ми шапка. Момент да вържа коса. Значи това, тази шапка е изключително практична, защото докато гаджето ви кара там каквото кара, тази шапка може да му топли и на брадата, и на бузите. И има и изтрещяла прическа, която съответно приятели ви може да фризира, както си пожелае. Мисля, че е така много изключително симпатичен подарък, на който кой ли не би се зарадвал. Ими много, много ми е хубаво, признайте. Между другото иска само да кажа, че шапката има отстрани копченца, така че брадата може да се махне и може да бъде само с безумна прическа. Другата безумна шапка, която така закупих, за да ви покажа това видео, е тази. Това е нещо като чудовище от Карибски пирати. Нали имаше там някакъв човек, който е така изглеждаше?
Така че ако гаджето ви е фен и на карибски пирати, ето ви идеална идея. И последната шапка е вече най-практичната, защото тя изглежда по този начин и съответно в момента, в който решите да карате ски, та-да! Ето. Само, че то малко за по-голяма глава е правена, но и за мен става. И така, е изключително комфортно и ви топли, изобщо, значи, гениална идея. Само преди да съм продължила и да ви кажа откъде може да си намерите всички тези неща, да ви кажа да си натиснете камбанката до бутона ми subscribe, защото вече YouTube не промотира видеята ми на моите субскрайбери, не само при мен, при всички е така, така че моля, натиснете камбанчетата, за да знаете кога публикувам ново видео. И така, исках всъщност да ви кажа, че всички тези подаръци можете да си намерите от интернет и пристигат за ден до два. Така че все още не сте закъснели и имате време, ако случайно сте харесали някои от моите предложения. И на финала ми се щеш да ви покажа още нещо, което си поръчах от Китай, но много ми харесва. Това е поставка за туалетна хартия. Аз си залепих всъщност тези очи, защото да пристигам без очите и така теглите. И туалетната хартия разтяга езика си. И това е хора от мен. Желая ви много весел Свети Валентин, не прекалявайте с виното и се обичайте така, спарквайте любов около себе си, за да бъде светът ни по-хубав. Обичам ви! Чао!